БГ и... Здравейте, и от мен аз съм Венко. Днес А кой е с вас, бе? Това е Солис и Дараман. И ония грозния там Раманчо. Абе, не го слушайте просто. Добре, базикам съд. Нали, това е една готина игричка. Мен на Венко ма зареби току-що. Току-що почнах да играя. Аз имам развит акаунт 20 Need лева. for Speed World. Да не повярвам, човек. Вие може да сте ми гледали другите клипове, спрях да снимам, защото нямаше път. Добре, да. Да, сега ще ме премахнете от дискусията, ясно Абе, си. да, нали знаеш, аз съм главен. Аз съм втория. Венко, вижте сега, значи. Венко си избра някаква много шибана кола, аз избрах Mazda 3. Това е, твоята кола е много бавна, моите се добре, не се обиждане. Така се. Не знам нищо какво се прави в тази игра, преди малко почнем да игра. Сега идвай тук, следвай ме. Айде. Пърди с колата, тръгвай. Така, с включва турбото, с не знам. Не си включвай турбото. Късно е. Добре, това Венко намали малко е. Не мога, ама ти не беше по-бърз от мене, бе, какво сега? Просто нещо ми заби копче. Чакай, стоп. Швич! Оправдания. Само оправдания, нищо друго от теб. Абе, и... Аре, тръгвай след мене. Грозен. Тръгвай след мене, аз съм долу и завойче, брат. Чакай, идвам и аз. Долу в тясно виждате картата и е този Аре, давай. тур, който е. Аре, да. Много е зле, както го виждате. Сега, ще ходим да правим едно състезание дребничко. Идвай след Добре, мене. много интересно, че той първоначално прави 3 състезания с ботове, аз направих едно. Ми знам, докато чаках тебе да се стали. Аре, сега цъкай мултиплеер тук. Къде бе? Е, тук в туи ела. В туи кръгчето и цъкни мултиплеер. Аз нямам никакъв тук. Дай Бе. назад и после се върни напред. И иди до там и ще излезе едно кръгче. Ела до тук, той синьо. До той синьото. Нямам никакъв кръгче. Абе, той синьото, бе, брат. Слаб ли се? Нямам никакъв кръгче, бе. Абе, брат, бе, майкото се много зле. Както го Ще виждате. ми кръгчето, че нямам никакво кръгче. Ама не заведима ти до едно такова. Аз не знам как видя. Да, бе, точно пред тебе трябва да има едно кръголичко, синичко. Хръгли 8. Да. Daily Events, няма ви. Добре, ела да се видя аз просто. Цъкни мъй, там ще видиш много такива, портни са просто до едно. Да спортна. Добре, как спортна? Мъцъкаш. И Теле. там виждаш едни кълбенца. О, манга. Чакай, tips and hints, някакви. Добре, Венко, телепортирай се до мен. Да, той не знам как, ще му обясня. Сега аз виждам клип, сега виждам едно кръгче и това е такова кръгче. Чакай, не ги е сега, не ги е пипа нищичко. Все още. И все пак още ли снимате? Не бе, брат! Къде виждаш кръгче, бе, брат? Тук. Тук кръгчета... трябва да направиш игри с ботове, брат. Това са кръгчетата за ботове, за синглплеер. Добре, тогава ще изигра малко бот рейс. Не дей, сега аз ще направим нещо. Аз вече почнах реди. Добре, ще ви покажа едно рандом състезание така. Да, покажи им ти, аз ще търся. Аз ще направя също хора едно. Ще виж колко съм добър. Къде ми е турбото, бе? Нали натиснах едно? 2, 1, 3, там някъде цъка. 1, 2, 3. Едно ми е така. Пет цъка е постоянно. Добре, що го включвам, като ще ги мини без турбо, не знам. Не знам, защото Съм зле на никакъв спит. Така, на спит много, така съм свикнал с контролите, така с никакъв спит може да плантите рибос. Както виждате, чакаме още някои играчи да дойдат. Да, е някаква злика, не го видях. Бум, кабум. Вой. Трябваше да намаля тук. Никой не иска... Жойна, добре. Сега тук виждате, аз съм и още там някакви 60 лева педерасче. Оле, че от някакъв 60 лева като твоята кола същата, представяш ли си? 60-то ниво. Да. Те са тъпи. Аз трябва да гледам мапа къде има преки пътища. Да, това са 48 секунди, оно слепна, оплаши се, аз ще стоя. Отгоре в дясно може да видите. Оле, и то слепна, мамка ви да е, ба. Добре, отгоре може да видите на колко време позиции и такива работи. Горе в дясно, сейф хаус. Така, аз чакам тук още хора. Ама няма идиотчета, които да влизат. Я видим това какво е. Значи тук добра скорост съм развил и ако включа нито, то ще ги извея, но няма нужда според мен. Аз така си мисля.
Аз така си мисля. Може да ще има линк за сайт от играта, която да се регистрирате, да се изтеглите и прочие. Мисля. Нали, да се изтеглите, там аз, понеже ми е бавен интернета, не тегли за към 45 минути някъде ми излезе всичко. Не, за 20 минути горе ми се оправи. Зависи и от интернета, не? Да. Що? Опа. Добре, много голям фейл, сложих си пръста на шпацията. Нищо втори съм. Така. И Аз така чакам да още с някой всяко да- състезание. Аз чакам някой... Той беше трос просто. И готово, вече имате и пари и всичко и... Опа, някой джойна. Reward cards. Лепна. Как? Ти излезна ли от игра? Излезна ли от игра? Стопва. А? Излезна ли от игра? Вече ми излезе Multiplayer Races. Чакай, сега се телепортирам до тебе. Race now, get out. Чакай, сега форсвам се до тебе, стой, не мирдай. Не мирдай, пак аз. Искаш ли само два от едно състезание да направим? Не. Добре, така ви се реперва горе-долу колата. Не, трябва по друг И начин. ще не после направим. escape, опа, лагна. Чакай сега, къде си ти? Добре, нема ли виждаш? Да, аре, идвай напред. Добре, следвам Венка. Да, то много отпред, нали? Ние стигнахме, нали? Да, цъкни мултиплеер. Чакай, мултиплеер, чакай. Мултиплеер, чакай. Мултиплеер, оп. И какво правим? Fighting Drive. Чакаме хора да влезат. Добре, ще се върна. Ето, цъкай join. Джой. Добре. И сега... Какво правим? Само Венко и аз, нали знам, че сме само ние двамата. Който и тук. Сега чакаме други хора. Добре, ще се върна, когато матчът е започнал и няколко секунди след това. Матю. Матчът, 12 да. секунди чак, 10 секунди, Аз мисля. 9 секунди, 8 секунди, няма смисъл. Колко ми е готина колата. Пи. Някакво гледам. тръбанче. Ще моята по-готината. Аре, почнахме двамата. Така. Добре, event старт и 0-0. Добре, ще виж как странно ми става. Добре, ето започваме. Да, бе, чакай, нищо. Реди, така. Реди, 3, 2, 1. Бау. Много съм як. С тази розова кола. Червена майка ти. Бай. Венко, hit you with traffic magnet. Какво е това, бе? Ами, О, стана да бе, само- всякъде караш и всяка колашка такова. Привлича към тебе и ще боска. Какви са тези тъпоти, бе? Как ги включваш? Ревен, кажи му е. Да, с 1, 2, 3, 4, 5, 6, другите го. 4, то да, видях. Да, в ляво може да видите, ой, фейл. В ляво може да видите кое как се включва. Това ми е заради някакви такива простоти. Венко, аз много съм по-бърз. Ти си запнен буквално, бе. Този път гледам мапа и пак не взех прекия път. Викам се, този път гледам мапа и пак не взех прекия път. Виж колко са ми бавни колите, бе. Може това съм свикнал с някаква... Искаш ли да ти спа, да си взема 20 лева аканта, да видиш, бавно. Дето имам една кола за 100 000 купена. Яко. Мисля го развивам, ама няма с кой, сега скучно ми е само. Пък от по-малък левел с по-висок, просто няма шанс да се срещнат. Даже не могат и в Friends да се добавят. Трябва да си една и съща кола. Натискам някакви рампи мотори. Да, и ми пусна магнита, ама той се махне. Безвреден е мен. Аз много ги избягвам тези педаращите малки. Както виждате, кара като някаква бабичка, само за път път кара кола. Светна му. Свет. Аз минах през прекия път, той няма да се усети. Лол. Финала е добре. Лол. Никога не се избирате тази кола. И браво, победа. Лол. Ми даде ачивмент, така. Преди, защо? 4000 лева и тук златната карта. Мамка му даде пълна. Добре, и се връщам. Пам. Така. Не летвай, пак ще играем двамата. И да, това ще бъде всичко от мен. Аз бях Венко. Това за мен беше Солис. Виждане, до следващия път. Абе, мен! Дарараман, извинявай. Виждане.